Псалми 20 и 21 са от категорията царски псалми, които представят Давидовата монархия като средство за благословение за Божия народ, като проявление на Божието царство на земята, а самият цар като предобраз на Господ Исус Христос, върховния суверен над Вселената. Яхве сключва завета на царството с Давид и му обещава да утвърди дома и царството му до века. Това обещание намира първоначално изпълнение в успехите на Давид като цар и в установяването на потомците му на престола над Божия народ, а крайното изпълнение на заветното обещание е в потомъка на Давид Исус Христос, който е царят на царете. Яхве не установява своя завет с Давид строго индивидуално, но той встъпва в заветни взаимоотношения с него като заветен представител на Израил, църквата, Божия народ. Затова обещанията към Давид имат голямо значение за целия Израил. Успехите и победите на Давид са успехи и победи на цялата войска и на целия народ. В този контекст стигаме до Псалм 20, който представлява молитвата на Божия народ за царя, адресирана към самия цар в оптативно, т.е. желателно наклонение. С тази молитва събранието се моли Яхве да благослови царя в предстоящото му военно начинание. Царят изразява увереност, че Яхве ще отговори благосклонно на молитвата и заявява своето изключително упование в Яхве за осигуряването на победата, като псалмът завършва отново с думите на събранието, които обобщават същината на молитвата, насочена към избавлението на царя от враговете му и осигуряването на неговата победа. Псалм 21 съдържа благодарността на народа за отговора на молитвата им от Псалм 20 и твърдата им надежда за бъдещите победи на царя над враговете му. По-специално в Псалм 21 четем за благодарността на народа и радостта на царя за благоприятния отговор на молитвата от Псалм 20, изключителното упование на царя в Яхве, твърдата надежда на народа за бъдещите победи на царя над всичките му противници и молбата на народа към Яхве да се възвиси в своето всемогъщество в окончателна победа над всичките им врагове. Сред богословите съществува разбирането, че двата псалма са свързани с битките на Давид срещу амонците от 2 царе 10 и до 12 глави. Вероятно псалм 20 стих 7 и 8 препращат към 2 царе 10-18, където четем как царят избива мнозина бойци на колесници и множество конници. Текстът на псалм 21.3, в който четем, че как Яхве е положил на главата на Давид корона от чисто злато, съответства на 2 царе 12.30, където златната корона на амонския цар бива положена на главата на Давид след победата. И Псалм 21.9 е възможно да гледа исторически назад или пророчески напред, към 2 царе 12.31, относно изгарянето на амонците в тухлените пещи. Доколкото няма изрични и еднозначни препратки към битките с амонците, е възможно двата псалма да не са свързани с тях, но дори в този случай е полезно да онагледим цитираните части от псалмите с посочените исторически сведения. Псалм 20. Молитвата за битката на царя. Първите 5 стиха. Цар Давид се подготвя да поведе армията си в битка срещу врага и част от тази подготовка е молитвата, която Божият народ отправя към Господа за царя и предстоящия военен сблъсък. Събранието подкрепя самия цар в неговите молитви, като се моли Яхве да отговори благосклонно на Давидовите молби за победа на бойното поле и избавление от враговете. Хората се молят Яхве да послуша своя помазаник в ден на скръб, на беда, на притеснение, когато воюва срещу многочислените си и добре въоръжени врагове. Събранието се моли за ветният Бог Яхве, който е Бог Авраамов, Исаков и Яковов, да бъде с Давид, да го избави, опази и постави на високо, т.е. в безопасност, както Господ обещава на Яков, Битие 28.15, и както Господ прави за Яков в деня на бедствието му, Битие 35.3. Народът се моли Яхве да изпрати помощ и подкрепа на Давид от светилището. Тук става дума за шатрата с Божия ковчег, мястото за поклонение на хълма Сион в Ерусалим, където святият Бог обитава по специален начин сред заветния си народ, чрез ковчега на завета, съдържащ плочите с 10 Божии заповеди.
Събранието не се моли Яхве да изпрати в помощ и подкрепа на Давид свещениците и левитите, които служат при шатрата с Божия ковчег на Сион, но те искат живия Бог Яхве, който обитава в светилището сред народа си, да помогне на царя в битката, да го подкрепи, укрепи и поддържа със своята мощ. Хората се молят Бог да си спомни за всички хлебни приноси, които Давид е принасял на Господа в своето сърдечно посвещение и поклонение в дух и истина. Те се молят Бог да приеме благосклонно и всеизгарянето, което царят принася в момента на молитвата, подготвяйки се за битката с упование в Господа. Събранието се моли Яхве да даде на Давид според сърцето му, т.е. според желанието на сърцето му, и да изпълни всички негови намерения и стратегии за военното начинание. За Давид пише, че е човек според Божието сърце, като словото и на други места свидетелства, че Господ одобрява сърцето на псалмиста, благоволява в неговите мисли, думи и дела, в неговия характер и в поведението му. Затова молитвата Господ да благослови псалмиста според желанието на сърцето му е подходяща и тя стъпва върху обстоятелството, че желанието на Давид за победа над Израилевите врагове и плановете му да надвие над тях са за доброто на Божия народ и за прослава на името на Яхве. Народът завършва своята молитва с увереност и надежда, че Господ ще ги послуша и така ще им даде основание да се радват в избавлението на царя от противниците му и да развеят победоносно знамената си в прослава на името на Бога, който ще осигури победата. След това хората повтарят заключително молитвата си, Яхве да изпълни всичките молби на царя, които последният отправя към Господа за битката. На второ място четем за увереността и упованието на царя в стихове от 6 до 8. В резултат от молитвата на народа и от своите молитви и жертвоприношения, царят придобива силна увереност, че Яхве ще отговори благосклонно и ще го избави от врага. Сигурността на предстоящо избавление е толкова голяма, че псалмистът използва минало свършено време, за да го опише, като казва: «Сега познах, че Яхве спаси своя помазаник». Макар битката да предстои, Давид е уверен, че Господ вече е приел неговите просби, жертвоприношения и молбите на народа. Увереността на царя прозира и в обстоятелството, че Давид говори за себе си като Господния помазаник. Яхве е помазал псалмиста да бъде цар над Божия народ, да води и побеждава битките на Израил чрез Божията сила за Божия слава, и това, че Господ го е избрал за цар, укрепва неговата вяра. Давид е убеден, че Яхве ще го послуша от святите си небеса, откъдето владее в своето величие над цялото творение. Царят е сигурен, че Господ ще отговори на молитвите му с върховната спасителна сила на десницата си, която ще изяви в поражението на Израилевите противници. Вражеската войска разчита на многото си коне и колесници, за да има успех във военното мероприятие. Но Давид и Божият народ се уповават на своя заветен Бог Яхве, от когото зависи изхода от всяко сражение. Затова те ще споменат Неговото име, ще разчитат с вяра на Господа за осигуряването на победата. Царят не уповава на своите военни способности, макар и да има такива. Той не разчита на опита си на бойното поле, въпреки че същият е впечатляващ. Царят се уповава изключително на Яхве, своя Бог, който е верен на завета си с царя и народа и който единствен определя победителите. Накрая Давид отново изразява своята увереност за предстоящата битка, като говори за поражението на враговете си в минало свършено време. Те вече са свалени и паднали, защото няма как да устоят на Божията сила, а Израилевият цар и войската му стоят и са прави, твърдо стъпили на Яхве, който е тяхна канара, сила и помощ. В стих 9 четем за заключителната молба на събранието, с която псалмът завършва. Молбата на събранието Яхве да спаси царя, заветния им представител, военачалника на Израилевата войска, и да ги послуша в този ден, когато го призовават, да отговори на молитвите им, като даде победа над противниците им. В Псалм 21, в първите 6 стиха, четем за благодарността на народа и радостта на царя за благоприятния отговор на молитвата от Псалм 20.
Яхве подарява измолената битка на цар Давид и в Псалм 21 виждаме как народът гледа назад към победата с благодарност, първите 7 стиха, и напред към бъдещите военни успехи с твърда и непоклатима надежда, от 8 до 13 стих. В Псалм 20 събранието се застъпва за царя в молитва. Хората се молят от името на царя за предстоящото му военно начинание. В Псалм 21 народът благодари от името на царя за победата, която Яхве му е дал. Целият Псалм 21 представлява думите на народа, отправени към Яхве в първите 7 стиха, към царя от 8 до 12 стих и отново към Яхве в 13 стих. Благодарствената песен на народа започва с радостта, веселбата, ликуването на царя, основано на избавлението, помощта, победата, която Яхве му е дал, чрез своето славно всемогъщество. В Псалм 20 събранието се моли Яхве да даде на царя според желанието на неговото сърце и да отговори на молитвите му, а в Псалм 21 народът благодари на Господа, че е направил това. Яхве е посрещнал царя на бойното поле с благословения за добро, изразяващи се във военния успех, победата над враговете му и богатото плячкосване на имуществото им. Господ е положил на главата на Давид короната на победения цар, която е от чисто злато. Преди битката Давид се моли на Яхве да запази живота му и Господ не само запазва царя в сражението, но му подарява дълъг живот на земята, дългоденствие за вечни векове, според хиперболата на поета. Израилевият цар е прочут сред своите хора и сред враговете си, като силен и непобедим военачалник. Той е уважаван от своя народ и от околните народи. Славата му е голяма чрез спасението на Яхве, поради избавлението, което Господ извършва за него във всяка битка, поради величието, великолепието, което Бог полага на него, съобразно заветните си обещания. Чрез всеки военен успех на царя, Яхве утвърждава царството му, увеличава славата му и благославя народа му. И не само Израилевият народ, но всички народи по цялата земя биват благословени, доколкото заветът на царството с Давид намира своето пълно изпълнение в новия завет на Господ Исус Христос, потомъка на Давид, спасителят на Божиите избрани от всички племена, народи, езици и нации, от началото на света до края на века и през вечността. Именно защото Яхве е поставил Давид да бъде за благословения на Божиите хора за винаги, славата на царя е толкова голяма. Господ е благословил Давид, направил го е да бъде средство за благословение на народите и го е развеселил с голяма радост, като го е уверил в своето благодатно присъствие, в своето благоразположение към него, проявено в подарената победа на бойното поле. В стих 7 виждаме изключителното упование на царя в Яхве. Стих 7 представлява преход между благодарността на народа към Яхве от стихове 1 до 6 и обращението на народа към царя в стихове от 8 до 12. Събранието отбелязва, че Яхве е излял изобилните си благословения върху Давид и чрез него, защото същият се уповава на Господа, разчита на него за всичко, доверява пътищата си на Бога. Затова Всевишният благоволява в начинанията на псалмиста и ги увенчава с успех, за да изяви своята слава чрез царя. Давид не приема за себе си заслугите за военните победи, но прославя този, който му ги подарява, всемогъщия Бог. Упованието на Давид е средството, инструментът или инструменталната причина за всичките благословения, които Бог му дава, включително за победата на бойното поле. Но основната причина, решаващата, ефективната причина за неговия минал и бъдещ успех се корени в милостта и вярността на Всевишния, от когото проистичат всички благословения. В крайна сметка причината, поради която Давид няма да се поклати, се корени в Яхве и това е неговата милост. След това, в стихове от 8 до 12, четем за твърдата надежда на народа, за бъдещите победи на царя над всичките му противници. В стихове от 8 до 12 хората се обръщат към самия цар и го насърчават със своята твърда надежда, със своята непоклатима увереност, че той победоносно ще срази и всички останали свои врагове. И това е съвсем естествено,
че за да не се поклати Божият помазаник, враговете му трябва да се поклатят. Те трябва да бъдат покорени и унищожени. Затова събранието заявява, че ръката на Давид ще намери всичките му противници и ще ги погуби. Десницата на Израилевия цар, която символизира неговата сила, ще намери онези, които го мразят, и ще ги срази. Когато враговете на Давид се намерят в неговото присъствие, заветният цар ще ги унищожи, както огнената пещ унищожава всичко, което се сложи в нея, и както виждаме, че Давид разрязва амонците на парчета с триони и ги хвърля в огнената пещ, изградена от тухли, когато се явява в амонския град Рава. 2 Царе 12:31. Тъй като Давид е цар над Божия народ и действа от името на Яхве, в неговата победа над враговете му, самият Господ ще ги погълне в яростта си с огън, защото те не са врагове само на Давид и израелтяните, но са противници и на живия Бог. С синонимен паралелизъм, с който поетът цели да наблегне по-силно върху посланието си и да предизвика драматичен ефект, събранието прогласява, че Давид ще погуби и потомството, децата на противниците си, изцяло, така че повече да не се намират сред човешкото население на земята. В тоталното поражение на враговете си, Давид не е жесток, а справедлив, защото той ще ги погуби поради техните зли кроежи срещу него, поради лукавите им планове против Господния помазаник и Божия народ. Но заговорът им е обречен на провал. Те няма да успеят да осъществят нечестивите си намерения срещу Израилевия цар, защото той ще ги обърне в бяг със своята военна мощ, основаваща се на Божието всемогъщество. Той ще ги направи да обърнат гръб и да бягат за живота си пред тетивата на лъка му, опъната със стрели срещу тях. И в стих 13 четем за молбата на народа към Яхве да се възвиси в своето всемогъщество в окончателна победа над всички врагове. Песента завършва с едно последно обращение на народа към Яхве, в което те го молят да се възвиси, да се издигне, да се прослави в своето всемогъщество, изявено в очакваните победи на израелтяните над всичките им врагове. Събранието се радва в силата на Всевишния, хората пеят псалми за неговата мощ и ще продължават да го възхваляват за силата му, с която ги закриля, избавя и възвишава над противниците им. В заключение, нека обърнем внимание на поучението на Псалм 20 и 21 относно всемогъществото, вярността и милостта на Яхве, молитвата за царството на заветния цар, войната и пацифизма и духовната война на християните. На първо място, Яхве е всемогъщ, верен и милостив. Със своето всемогъщество той сразява враговете на народа си, независимо от това колко са многочислени и с колко коне и колесници разполагат. Силата принадлежи на Господа, Създателя и Владетеля на Вселената, и затова той определя изхода от всяка битка. Съобразно своята заветна вярност, Господ помага на Давид и войската му в битката, избавя ги в деня на притеснението им, както е избавил и предшествениците им Авраам, Исак и Яков. Бог е верен на своите заветни обещания. Той е заявил на Давид, че ще утвърди царството му и поради тази причина народът и Давид се молят на Господа съобразно неговите обещания, след което му благодарят за изпълнението им. И винаги трябва да държим сметка, че каквото добро Бог прави на нас хората, то се дължи на неговата милост. Именно чрез милостта на Всевишния Давид няма да се поклати. Бог не е длъжен да встъпва в заветни отношения с Давид и потомството му. Хората не можем да заслужим неговото благоволение, но той ни го дава поради своята милост, поради своето благоразположение към нас, което с нищо не сме предизвикали. Разбирането за тези Божии съвършенства следва да ни подтиква като вярващи да се доверяваме на Господа, да се уповаваме на Него за всичките си дела, да възлагаме на Него пътищата си и да разчитаме, че Той ще действа в живота ни за наше добро и за своя слава. На следващо място е забележителна молитвата на народа за царството на заветния цар. Молитвата на Божиите хора е един от основните инструменти, чрез които Бог установява своето царство на земята, и именно такава е молитвата на събранието в Псалми 20 и 21. Те се молят Яхве да утвърди царството на Давид, чрез победа над противниците му
а царството на Давид е проявление и предобраз на Божието царство. Те се молят всички противници на царя да бъдат погубени, а те са противници на самия Бог. За да се утвърди Божието царство на земята, трябва да бъде унищожено царството на греха и на Сатана. Затова се молим и с молитвата Отче наш, когато казваме да дойде Твоето царство. И Бог не ни е оставил да се чудим дали това ще стане. Както народът има твърда надежда, че враговете на заветния цар ще бъдат сразени, така Бог ни е изявил по категоричен начин в Словото си, че дяволът, неговите служители и всички хора, които са живели в бунт против Бога без да се покаят, ще бъдат погубени в огнената пещ, в езерото от огън и сяра, където ще бъдат мъчени денем и нощем в цялата вечност. И както Израилевият цар Давид води царството си към победа и ще погуби противниците си, така неговият потомък Исус Христос е царят на царете, който установява Божието царство на земята, владее над цялата вселена, полага всичките си врагове под краката си и ще унищожи всяко началство и всяка власт и сила, които са в бунт против него. 1 Коринтияни 15, 24-25. Струва си да отбележим още, че християнството не е религия на пацифизма. Това се подразбира от военния характер на двата псалма, съдържащи и молитви, благодарности и хвала към Бога във връзка с реални военни действия между Израил и други народи. Немалко от християнските песни, съдържащи се в псалмите, са военни. Не са изключени библейските стихове, които говорят за Яхве като Господ на воинствата, като воин. Когато каещите се войници питат Йоан Кръстител какво да правят, за да бъдат угодни на Бога, той не им казва да се откажат от службата си, но само ги призовава да не злоупотребяват със своята отредена от Бога длъжност. Затова и Уестминстърските богослови записват в реформаторската изповед, че християните могат законно да водят война, ако тя е предизвикана по необходимост и поводът за нея е справедлив. В такъв случай вярващите несъмнено могат да използват двата псалма като шаблон за своите молитви и песни във военен контекст. Същевременно всички християни участваме в непрестанна духовна война. Ние ежедневно се борим с дявола, който ни изкушава, опитва се да ни заблуждава, да ни накара да се спънем, да паднем в грях, да се отклоним от Божия път. Всеки ден ние се борим и със собственото си греховно естество, поради което авторът на посланието до евреите ни призовава да се съпротивляваме до кръв в борбата с греха. Затова Исус ни учи да се молим на Бога с думите: не ни въвеждай в изкушение, а ни избави от лукавия. В тази духовна война ние можем да следваме модела на народа и Давид, като се молим за собствените си битки, ходатайстваме пред Бога за битките и трудностите на нашите братя и сестри и се насърчаваме и изграждаме взаимно с молитви, псалми, химни и духовни песни. Като се уповаваме на всемогъщия, верен и милостив Бог във всяко изпитание, благодарим Му за победите и се молим святото Му име да се прославя във всичко това. Прави всичко това. Поклони се на Господа с песните от Псалм 20 и 21, хвали Го и се моли, като следваш модела на тези псалми, съзерцавай Божиите съвършенства, уповавай се на живия Бог и се стреми да Го прославяш и да служиш за напредъка на Неговото царство, съобразно Неговата воля. А ако това не е според желанието на сърцето ти, ако ти не си се подчинил на триединния Бог на Библията и не живееш за Него, това означава, че се намираш сред бройката на Неговите противници, които със сигурност ще бъдат погубени. Затова те моля, не продължавай да вървиш по пътя към ада, но се покай за своя бунт против всемогъщия, покай се за своята незаинтересованост към царя на вселената, обърни се от греховете си и повярвай в живия триединен Бог на Библията. Разбери, че бунтът против Яхве се наказва с вечно мъчение в пъкъла. Осъзнай, че всяко отклонение от Божия закон е гнусно и отвратително пред святия Бог. Виж Неговата изобилна милост, проявена чрез Христос към каещите се, и отиди при Него в смирение и покорство. Божият единороден Син Исус Христос дойде на земята като човек, живя съвършен живот в покорство на Божия закон, умря на кръста,
в жертва за греховете на всеки, който вярва в него, възкръсна на третия ден от мъртвите, яви се на стотици свидетели, възнесе се на небето, седна отдясно на Бог Отец в слава, откъдето сега владее над света и откъдето ще дойде отново, за да погуби всеки бунтовник срещу властта му. Повярвай в Христос и му се подчини, за да получиш прошка, святост и вечен живот.